Май грамогласни е тук. Да. Няма, че няма. Коремче Запознай се с чичи си. Да я боли коремчето ми е гладна, аз ти казвам. Тя само се е гладна. О, боже. Я и дай диваровата да видиш дали ще плаче. Лапай рибата, Бети. Аз го пипнах, не е ли хубаво да се Да, бе, да. Аз не я ли дава. Айде биват. Хората им гладат до 5 месеца. Я? Дрехите, по-нахнаници, Нема такива. Не дава млеко, нали? щеш. Не е като маната хубаво. Така. За пак ще го изплюеш, нали? Здрасти. Естествено, да, как е плува. Здрасти. Отвори очички най-накрая. Здрасти. Човек, като те види Хелена, колко много коса има това бебе. Да, верно. Тя така че се роди. Това са щастливи хора, аз съм се родила с много коса. Браво. Значи, че ще пази съдбата. Аз изгарях от киселини, извинявай, от водата има киселини. Между другото... От водата? Той стопацит, дето ми го препоръча, си го продават още. Това ми бяха казали, да. Аз си намерих едно талцит, което е много добро. Мене от тъците, ама това Какво време, бе, чичи? по време на бременно